Обаче, ако имах един пистолет сега да гръмна така, всичко ще бъде наред. Ей така малко, штрак, штрак. И да падне някой прожектор, докато гръмне. Тихо, деца. Тихо, деца, успокойте се. Доктор Симеонов, много ви моля да опровергаете марлуките бързо. Човек трябва да се храни с това, което му се подаде. Значи, когато аз правя хранителен режим на човек, го питам първо какви работи обича да яде, давам му един тест с храни. Всичко, което е попълнено той в теста с храните, му е включено в самата програма. Но разпределено по друг начин, така? Не, сам си избира как да се храни, по колко да се храни. Не трябва да се спазват нито часове, нито марлуки, нито нищо. Единственото нещо е трябва балансирана храна. При нея липсва балансираната храна, защото и липсват протеините. Оставаме стойка намира, извинявайте, просто оставете ама някой да си почине. Ще я наредиме жестоко. Не, наредете мен. Аз сама доброволно съм дошла и съм се съгласила. Но Ваня постоянно казва, грамчетата, нали? Няма кой да отмери там 20 грама, колко е това? То не е, значи балансирана храна, какво може да включва една хубава храна? Може да включва една огромна салата казвам за жена, 4-500 грама, което е стандартно. Трябва да има една пържола около 100 грама, да речем, което е чисто. Малко, 200 трябва да е. Пържолката добре звучи. Аз малко не съм съгласен заради това, защото е жена. Трябва да има задължително трябва да има мазнини. Значи мазнините са главният фактор за отключването на телесните мазнини от тялото. Един ваш колега преди известно време ми гледаше ухото с това. Колко е добре да се яде краве масло? Защото вътре има различни, някаква киселина, обейте ме напомня коя беше, която е важна за това да не напълняваш. Трябва омега-3, омега-6. 3-6-9 се ядат на специални нещица. Те си има и като хранителни добавки, много хубави, така нататък. Но човек, когато не може да се пребори и се опитва, както някои хора са се опитвали, всички хора, лекари, търсят по някакъв начин изследване, но никой не може да разбере причината, поради която ако попаднем при един специалист, който да замери енергетиката на тялото, може да има, както знаете, човек е съставен от 7 чакри, те минават. Когато има блокирала чакра или нещо подобно, може да се случи така, че човек никога да не може да отслабне. Независимо какво му се сложи. Нали стойка се опитва да ги отпушва тия чакри, нали? Йога правиш. Да. Пак тебе те наядохме. Не. И всичко не можем. Всичко се върти около стойка. Ако няма нищо да каже за стойка, заповядай. Да кажа нещо просто. Ако наистина има проблем 150-60 кила, не мускули, а мазнина, тогава трябва наистина доктора да реже, да се слагат пръстени и така нататък. И оттам аз обаче ще се намеса и съм против това нещо. Момчета, разберете се навън като мъже. Брат, това са хора, които не могат да го правим. Дайте ми такъв човек и следете. Направете предаване с такъв човек, 200 кг. Имаше един наскоро българин, който аз се обадих дори в BTV и предложих се абсолютно безплатно да му направя диета вкъщи, да стои без да тренира, без нищо. Кой ще му носи храната? Докторе, трябва да му сприщнат главата една година. За колко време ще бъде тази диета? Една година. Как за колко време? И аз искам да знам. Не е до живот, напротив. Той може човек да сваля. Край. И аз искам да знам кой ще му носи храната, за да не изяде носача. 9300 човека с пръстен. 9300 човека оперирани. И съм ги виждал всички тези... Това е продължаваме темата, ако е интересна за зрителите. Ако имате спорове, навън се разберете. Ще ви пратим и камера. Останете с BTV, уважаеми зрители, а сега от сърце, както всеки път ви желая динамичен, прекрасен и стремителен ден именно днес и в България. Отново на работа. Ще се видим в понеделник в 10 в Искрено и лично, за да разберем кой как се адаптира към работен режим след толкова празници.
Здравейте! Малко след 11 в страната все още е студено. Такова ще остане времето през целия ден. Максималните температури в Северна България ще бъдат между минус 9 и минус 5 градуса, а в Южна между минус 5 и минус 1. В страната от запад облачността днес постепенно ще започне да се разкъсва, заедно с нея и ветровете ще започнат да отслабват. През деня обаче повече облаци ще има по Черноморието, както и в североизточните райони. Тук все още ще духа до умерен източен вятър. На места там слабо ще продължи да превалява сняг. В останалата част от страната денят ще е слънчев. Слънчев ще е денят и в планините. Днес там ще духа слаб до умерен вятър. Максималните температури по върховете ще бъдат между минус 11 и минус 9 градуса. Утрешният почивен ден ще ни предложи слънчево време. Въпреки това ще остане много студено. Вечерта в западните райони отново очакваме да завали слаб сняг. През следващите дни обаче, както и сами виждате, ще остане студено, особено в сутрешните часове. На места температурите могат да достигнат до минус 20 градуса. В неделя, както и в началото на новата седмица, ще остане облачно с слаби валежи от дъжд и сняг. Това е за сега. Още за времето очаквайте малко след новините в 12. Пингвини в Африка и ферма за полускъпоценни камъни са част от личните маршрути на Филипа Григорова в Кейптаун. Тази неделя, 12 часа, другата България в Африка, само по BTV. Забравете старите дивани с пружини, слагате им възглавници, за да ги направите по-удобни, но те са все така изтърбушени, толкова е неудобно. Станете от стария си диван и се настанете в този невероятен нов Air Lunch. Изключително комфортно, неописуемо удобен диван, шезлонг и легло и всичко това в едно. Звучи твърде хубаво, за да е истина. Убедете се сами. Нагласете електрическата помпа и за по-малко от 5 минути Air Lunch се превръща в истински удобен диван, подходящ за всяка стая в дома ви. Сега го разганете и той мигновено се превръща в легло. Идеално за неочаквани гости. Просто надуйте до желаната степен на твърдост и ергономичната, осигуряваща комфорт технология нежно ще обгърне тялото ви, за да се почувствате като на седмото небе. Очаквате гости за уикенда? Вижте това. Просто изпускате въздуха на вашия диван, сгъвате го и го надувате в другата стая. Толкова е лесно и удобно. Гостите ви може и да не поискат да си тръгнат. А когато вашите малки пакостници са изтощени от игра, оставете ги на надуваемото легло Air Lunch, на което ще спят като бебета. Air Lunch се съхранява лесно и е най-добрият спътник, когато пътувате по работа или за удоволствие. Той е удобен, комфортен и устойчив. Вижте това. Дори го теглихме по този каменист неравен път. Истинско изпитание. Вие няма да платите 500 лева, нито 400 лева, нито дори 300 лева. Вие получавате и електрическа помпа, която ще ви помогне да се насладите на удобството и комфорта на Air Lunch във вашия дом за по-малко от 5 минути. Вие получавате подарък практична чанта за лесно съхранение на вашия Air Lunch в дома ви или когато сте на път. Air Lunch може да бъде ваш само за 179 лева. Вие получавате 3 продукта в един. Ние ви подаряваме многофункционална електрическа помпа и чанта за съхранение. Всичко това за 179 лева. Очакваме ви на 02 81 851 31. За последен път те предупреждавам. Отдалечи се от Рикардо. Излез завинаги от живота му. Или ще съжаляваш. Не ме е страх от заплахите ти. Изобщо не е заплаха. Излез, не понасям противното ти глупаво изражение. Как да ти го кажа, за да разбереш? Ще бъда ясна. Отдалечи се от живота на Рикардо завинаги. Или съм способна на всичко. Ясно ли ти е? Да. Разбира се. Ще убиеш и мен, както уби Лаура? Как не се сетих до сега? Разбира се, ти уби Лаура. Ревнуваше, нали?
Страхуваше се, че тя ще спечели Рикардо, а ти не. Знаеш, че ако трябваше да избира между нея и теб, щеше да избере нея. Тя беше добра, а не като теб. Свърши ли вече? Може да си измисляш каквото искаш. Всъщност, все ми е тая дали мислиш, че аз убих сестра си. Щом вярваш, че съм способна да убия сестра си, може и така да е. Значи признаваш? Щом вярваш, че съм убила сестра си, представи си. И за секунда какво мога да причиня на теб и на децата ти, Марина. Признаваш ли, че си убила Лаура? Спомни си, синът ти беше обвинен в това престъпление. Може отново да го заподозрят, Марина. Не намесвай сина ми. Обвиниха го веднъж и трябваше да се жертвам, за да го спася заради теб. Ти си виновна. Ще ти кажа само едно. Или се отдалечи от Рикардо, или ще съжаляваш, че си се родила. Ясно ли ти е?